това петно остана. Гарнизона фурна остана като точно петно. Грозно петно, но аз имам чувството, че е пак с някакви претенции обори. Някой да захапи нещо. Основи. До основи ще се прави някакъв увеселителен парк. Какъв е този увеселителен парк? И аз не мога да разбера. И такива идеи нямам представа. Може да се направят много неща. То вече това аз не съм компетентен, зависи от примерно който има желание на нещо да направи нещо хубаво. Говорим за хубави неща, не говорим да правим високи блокове или да правим жилища. Говорим за нещо, което да се запази, да стане нещо, което да е някакъв спомен. Де-факто на мен са ме минали от 18 години, аз имам спомена, зная за какво става въпрос, тук какво оживление, какво беше. И как да ни... То ме е така в сърцето това. Разбираш? Не мога аз така с лека ръка, какво е? Бал си му майката. Това какво е тук? И ние огради. Бум, трас, блъскат, чупат, върват като хули. И какво е това? Вандалщина. Те нямат представа за какво става въпрос. Те не знаят какво е това гарнизонна фурна, те не знаят какво е това. Това изкуството, това творците те създават, те правят. Абсолютно съм милодаен. Няма... На кого да разчитаме? На политици или на какви? Те създават, те правят. Нали трябва да има, да има сцена, да има нещо, което хората да се радват, да присъстват. Какво да ходим, къде да ходим? По дискотеките, по баровете. Там ли е? Това е приятното местото. Да има интелигентност, да има младите хора, те не знаят. Имаше скоро пак и запитване кой е Васил Левски, кой е Христо Ботев, те не знаят. Те не знаят елементарните неща. Тя ги интересуват само дискотеки и такива истории. Има общинари и общинари.